Първият трамвай в София тръгва в началото на 1901 година. Но идеята столичани да се придвижват с модерното тогава возило поема към осъществяването си още в края на 19 век. През 1898 година Софийската община отдава на концесия на белгийско дружество построяването на релсова мрежа и внасянето на мотриси. Следващите години пресата следи с изключително внимание приближаването на голямото събитие. Ето какво пише Столичен вестник по повод изпитателните маневри в края на 1900 година. Грамадно множество народ се любуваше на приятната гледка на бързината на трамвая. Той върви бързо, без друсане, осветлява се електрически и има изящна мобилировка. В момента се намираме в една атрактивна трамвайна мотриса, която е свързана с историята на София. Тя е доставена по заявка на Столична община 1935 година от фирмата МАН, град Нюрнберг. Оборудвана е с електрооборудване, много технологично, оригинално за времето си. Този тип трамвайни мотриси са се намирали от движение до средата на 70-те години, 75-6 година, след което няколко от тях са запазени, са използвани като служебни трамвайни мотриси. Специално този трамвай е бил на разположение в бившото депо Пенка Михайлова, сега Банишора, след което в края на 90-те години е реставриран, възобновен и възстановен в този му вид. Поводът е 120 години София, столица на България. Този трамвай, който понякога се появява днес по софийските улици и ни кара да го загледаме с любопитство и усмивка, по нещо напомня някогашните. Бързината им възхитила софиянци. Била 15 км. Пътниците пътували в две класи. Знакът на лукс в първа били червени плюшени възглавници и подвижни седалки. Тъй като таксата била различна – 15 стотинки за първа и 10 за втора класа, случвало се луксозното отделение да остане празно, докато второкласното било претъпкано. В спомените си Димо Казасов отбелязва, че имало шегаджии, които заявявали, че предпочитат да дадат 10 стотинки вместо за билет за чаша ледена бира. Други пък мърморили, че днесните 25 мотриси са просто пребоядисани стари. Ще минат повече от 3 десетилетия преди да бъдат произведени първите български трамваи. Ние имаме 300 трамвая, разполагаме с 300 трамвайни возила и 40 ремаркета, но 95% от тях са много стари. Единствените 18 модернизирани трамваи, които върват по Цар Борис III по пета линия, които ги смятаме за по-нови, те пак са фактически стари трамваи, но са модернизирани с модерна управляваща система електрическа, подновени са салоните, интериори и така нататък. Прилични са, но са само 18. Климатизацията е задължителна в модерните трамваи и на салона за пътници, и на ватманската кабина. В момента ние в трамваите на практика нямаме нито един климатизиран трамвай. В началото общата дължина на трамвайната мрежа била забележителните 23 км, а маршрутите само 6. Историците на София са успели да открият името на първият ватман. Казал се Георги Мишев. Навярно той управлявал трамвайната кола, препълнена с официални лица по маршрута от гарата до площад Славейков. Какво мислите за трамвайната мрежа в София? Нещо трябва ли да се промени? Не би било добре да има повече линии. В смисъл да имаме по-голям избор, да не се прехвърляме от едно превозно средство на друго. В трамвая мисля, че всичко е нормално, освен тия разправи, които стават с гратисчиите. Това не е добре. Качеството на трамваите трябва те самите да се подменят. Цели, по-съвремени, по-модерни, малко по-комфортни. Тези отвесни стълби за по-възрастни хора, които имат проблеми с краката. Трябва да има една врата с едно стъпало, както в някои коли има, нали, в някои трамваи. Въздух. Добре е да има повече въздух. Може би Витошка трябва да има трамвай, обаче те го отмениха и повече няма да има. Метрото ще измести ли трамваите? Слава Богу, да. Хората ползват метрото до някъде, там вземат трамвай, отиват, тъй че няма да има проблем едното да измести другото. Ползвам метрото по-често.
Изисквания към равнището на пътуването имало още в началото, но имало и придобивки, които са се изгубили по пътя на софийския трамвай през времето. Така, например, някога в колите висели надписи «Искайте спирка от ватмана». Някои от пътниците се възползвали от тази възможност, но нека припомним, в онова време задръстванията били непознати. И чудото трамвай траяло 3 дни. В началото софиянци бързали да се повозят, за да могат да усетят приключението, а и просто да обсъдят с приятелите си пътуването. Майките спрели да протестират срещу шума, който плашил децата им. По някое време да се повози на трамвай се изкушил и дядо Вазов. Какво ахкане и нагодование у всички софиянци, които гледаха запречкването с стълбове и замрежването на въздуха с тази паяжина от медни жици. А помните ли какви възхитени сборища се трупаха около първите пуснати трамвай, няколко дена натъпкани като сардели или като Ноевия ковчег? Изберете което щете от тия две сравнения. В наши дни трамваите сякаш не пречат на никого. Даже напротив, на всички ни се иска трамвайната мрежа да бъде разширена. Една реконструкция на трамвайен релсов път по булевард България и построяване на нови трамвайни линии, най-близката от която може да се случи в района на квартал Дървеница. В момента вече процедурата по реконструкцията на булевард България е стартирала с съответните търгове по Закона за обществените поръчки. Там имаме 7 км от НДК-то, най-общо казано, до ухото в квартал Борово, на съществуващия трамвайен релсов път, по който върви трамвайна линия номер 7, ще бъде извършена пълна цялостна реконструкция. В някои от старите филми за София може да видите трамвайни пътища, които вече не съществуват, а и нещо друго любопитно, характерно само за по-старите трамваи. В тях до първата врата отвън имаше пощенска кутия. Дали още пътуват такива трамваи? А дали ще им се доверите да пренесат писмото ви?